Здравейте, приятели! Лятото все още не е свършило. Това доказва и моя Фейсбук, който все още е залят от поредица летни фотоси на брега на морето, селфита и тем подобни. Затова сега ще ви изкарам една класация с най-нашумелите фотоси на лятото, които не е късно да си направите и вие. И гарантирам, лайкове ще валят. Започнем от селфитата. Номер 1. Всяка самоуважаваща себе си девойка задължително има селфи с ефект от Snapchat или както аз ги наричам любимите ми на куче. Номер 2 от снимките, които заляха Фейсбук това лято и Инстаграм, разбира се, е с ръчице с ръце на фона на залеза. Задължително трябва да си направите и скачаща снимка на фона на морето, защото ако не сте направили това, все едно, че не сте били на море. Намирате си пилон на плажа и се разпищолвате на него във всички пози, които ви идват на ума. И накрая задължително трябва да снимате част от тялото си, като крака, маникюр, ръка с маникюр, крак с педикюр или задни части с бански или без на брега на морето. Снимайте се и правете без задръжки това, което ви кара да се чувствате щастливи, защото в крайна сметка, както казва братовчет ми, ако нещо се е случило и не сте го публикували във Фейсбук, то сякаш не е било.